Той е тука, има къщи, братле. Колко ли в самата мрежа, хора? Завирени язовира, да. Явно тогава е станал големия проблем. Да, това. Здравейте, твичери! С Василий отиваме да търсим какво се е случило на селото, което е стояло потопено под вода, може би преди 50-60 години. Ще проверим информацията в интернет, но някъде преди толкова са построили язовира и са изселили всички хора от селото и са го потопили изцяло под вода. Много интересно какво е останало от това село и дали изобщо нещо съществува на място, където е било селото. Сега отиваме да проверим, понеже... ето го язовир. Сега отиваме да проверим, понеже водата е критична в цяла България, така че би трябвало да се е показала голяма част от селото, ако не и цялото. Останете с нас, ще бъде много интересно, поне се надявам. Пишете долу в коментарите, искате ли да дойдем следващия път с металодетектор, да видим какво е имало долу под селото, дали не са забравили нещо, докато са ги изнасили. Някой е жълтица. Дай Боже. Е, там са садките, върто. Виж ли ги садките? Той е по-направо. Тук виж направо. То просто да се вижда язовира. Кеве, много садки от това. Аз съм ходил там. Да, ми там взимахме линовете. Гледай клипа, виж какво става просто. Опитваме се да го намерим, обаче за сега без успех. Не знам дали това е в тая пресъхналата част. Това не е ли? Не. Да, тук пътя е за джипарес. Тия с джиповете, какво правят тук? Дали го вътри? Това заболя. Обаче пътя е един път. Той има някакви такива, виж, канали. Не бе, той има една църква, която се вижда цялата, сеща се. Това е било дъното на язовира, сега видим къде има следи от населено място. Иначе вижте, това е било тук всичко вода, до там, където е пресъхнало и там има малко вода. Ето са по-дълбоките ями. Това е дъното на язовира. Това верно е дъното на язовира. Пати водните. Останали са някакви... Те според мен са изловили рибата. Още тогава, да? Още тогава, ама оня какво прави тогава? Е, сега ще идеме да го питам. Иначе има миди бе, човек, наскоро е пресъхнало това. Даже не е още съвсем пресъхнало, както виждаш там. Да. Все едно тук нещо е минало да го заглади, разбираш се, за хора да минават ли, не знам. Много странно. Нямам представа, гледай там какви дървета има, човек. То това е под... там нали имаше едни големи снимки с штуки, дали са... от тия дървета, врата. Чичето ги лови, бе. Като са си оклеили, че няма никакви грижи. Чичето ги лови, бе. Ние се смеем. Гледай какво е като пустинен пейзаж. Бе, а да те питам, къде е това потъналото село? Е, по-надолу, тук по асфалта. По кой асфалт? Е, оттам дет сме дошли? Да. Продължаваме по пътя надолу. Църквата се вижда от тук. Не мога да я видим, ли? Още 1 километър надолу, два. Още 1 километър и ще го стигна. Да. Ако сте за штука, там ловят по-големи язовири. Не, те са, то са е забрана. Ти штука има след. Да. Искам да пробвам нещо с него. Добре, мерси много. Дъното на язовира в момента. Ловиме под дъното на язовира. Под дъното на язовира, да. Обаче пейзажа е епичен с тия дървета там. Е, там е готино да се отида, брат. Това е от Mad Max сцена. Видяхме потъналата църква, то всъщност тя сега изобщо не е потънала. Принципно съм виждал от пътя, че само кръста и като много спадне нивото на водата, само кръста и се вижда отгоре. А сега е изцяло, даже сега дори ще може да влезем в църквата. Вижда се изцяло. Гледайте каква пустиня е тук. Е, това цялото е било язовир Огоста. Представиш, сега ни проверяват яра и ме глобяват 3000 лева за рита, бабушка, братле, дето ми е въпва. Там долу виж къде се запит. Да. Еначе може да не е преди колко години, трябва да проверим в интернет преди колко години е потънал селото. То казах, преди... че е по-малко. 30 и няколко години. Еми сега ще видим какво случва с цяло село, което е 30 години под вода.
Той е тук, има къщи, братле. Е, това е къща. Къде бе? А, еми, да, бе. Ето, виж, че има част от постройки. Дронските кадри ще ги пропуснем, защото давах на една колежка дрона. Ели, ако слушаш изпуснахме сега... страшно, да, ако слушаш сега, да знаеш, че тия хубави гледки ги изтървавам. А надали някой друг ще се навие да дойде освен Василий тук. Ето я църквата. Стига бе, братле. Не ми се верва това. Е, казвам ти, брато. Много е на високо ти отлиси, това е на 600 метра над... Е, казвам ти, братле, вижте, хората даже събират тук. Добър ден. Тази ли църква е била цялата под вода? Да, да. Тази, да. И по принцип се вижда само отгоре, като се спадне. Тоест и пътя е бил залят под вода. Точно. Да, това е стария. Вижте. Ага. А селото преди колко години е било потопено? А, вътре има някакви икони, те май сега са поставени според мен. Е, е, така ли? Сега се върна. Да. Като минаваше път от Ципровци, от Превала. Да, да, това преди да се построи язовира. Да, те преди колко години са го потопили? 30-40 години. Повече от 40 сигурно. 40-45. Ако не, и повече от 40, да. Повече, повече. Аз съм за... Аз съм на 60, значи... Да. Ето го и свидетелството, че действително църквата е била под вода. Ето ги миди. Представете си какво е било строителството, че да издържи толкова много на 30 години под вода и да не се срути. А сега една магистрала не може да издържи и 3 седмици като вал на дъжд. Значи, бате Бойко, да взимаш от албанския асфалт, не е мръднал 30 години под вода. Смятайте как е строено това, че да оцелее. Това може и да не е било под вода. Това е било под вода, ами? Да, е, това е мега якото дърво, хва. Ето, зоните луна покрива. Ето ги миличките, братле. Общо взето във всяка цепнатина тук има миди. Е, това май е копия. Не, бе, рива е че. Абе, рива, виж че е стрела, бе, брат. А това? Кон ли е? Не е прилича на тия прахиозаври. Ей, там горе има някакви мотиви. Те казаха много интересни неща за майстора на църквата в едно предаване. А, гледай го, бе, брат. Ело, виж, копия и тако, некъв бушмен. И тук вече си лечи, че е Елен, брат. Много интересно е, че самата църква е правена от някакви разноцветни камъни. Всичките камъни са различни. Е, това вече е интересно. Ето до къде е стигало нивото. Едо е там, а вижте колко има надолу. И тоя път с албански асфалт, дето е по-хубав от тоя дете горе. Той се е съхранил. На батери Бойко 3 седмици с един дъжд и халт. И го измива направо. А, гледай, цялото дърво е в миди, брато. Виж, всичко е в миди. Бате, чай, че аз никъде... Василий, направо си, от тук, точно от тук го даваше Google. От тук муркаме се под язовира и излизаме там, дето са машините. Ти от ли се пеш минемеца, бе? Тя пътя си ме водил нагоре, ви. Тук видяхме една мрежа. А има и някакви кокали в самата мрежа, хора. Тук гробището е огромно, то продължава и тук, брато. Ето я селската чешма. Абе, верни му вода. Духа ураганен вятър, хора. 30-40 години чешмата е била под вода. Много интересно как се е запазило на мрамора. Това сега са ги сложили тези неща, то си личи. Виждате къде са били оригиналните, които са изгнили. И сега сложили тези мощуци. Виждате мидите, което са
само по себе си говори, че това нещо е било под вода. И то до скоро. Защото не са паднали. Няма да пиеме. Ето го частта, която е преливала и общо взето там е било нивото. Това цялото е било под вода. Ето ги мирите. Определено ще дойдем и друг път тук, когато имаме повече време да обходим с дрон и онази час. И ако това видео ви е било интересно и полезно, натиснете subscribe бутона и се абонирайте. Нивото приижда и май си останем тук. Ти якото. Гледай какви куренища, тук има гора. Надолу имаше някакви такива останки от къщи. Явно селото е било още под водата, под църквата. Тя е била на най-високата част на селото. Ако падне още може да се видят супер интересни неща, но по-добре да не пада, защото язовира е много пресъхнал. Нивото му е, казаха, че там присадките е паднало с 25 метра в отвес, отколкото е нормално, което си е почти критично. Значи няма един път да съм отишъл с Василий за риба и да не сме накарали джипарът. Дори да ходим на стритфишинг в града. Абе, човек, къде сме? Еми, не знам. Тук си е някакъв поларски, ама има нива поне, силно трактори идват. И сега ще изпитаме уменията на Василий. Ако камерата падне, значи не е добър оффроудът. Оп, измести се. Ако падне чай, ако затънеме тук, тогава ще питам кой е добър оффроудът. Сега ще се обадим на някой с трактор, бе. Опа, предстои ни сериозен бъйр, брато. Нихто да заложа на 4x4. Да, включи го. Мисля, че ще ни е много нужно. Ако искате да ходим по още такива места, изоставени в България, пратете пари за ново качва. Пратете пари, да, за ново качва. Или за тротинетка 4x4. Това е от нас. Ай!